Дами и господа, тези спортисти наистина ни донесоха голяма радост. Ивет Горанова и нейният треньор Ангел Ленков, Златната Стойка и треньорът, който я изведе до Олимпийския връх, Борислав Георгиев, Симона Дянкова, Лаура Трац, Мадлен Радуканова, Стефани Кирякова, Ерика Зафирова, треньорите им Весела Димитрова и Михаела Маевска и президентът на Българската федерация по художествена гимнастика Илиана Раева. По традиция голямото отличие церемонията Достойните българи се връчва винаги от премиера на републиката. Така че ще помоля господин Кирил Петков и златните ни спортисти да заповядат на сцената. Благодаря. Ще си позволя от името не само на художествената гимнастика, а на всички спортисти. Уважаеми господин Петков, скъпи спортисти, уважаеми дами и господа, за нас това е една огромна чест. Сега седях и гледах всички наградени и наистина да имаме честта да застанем до такива хора, които са се борили за живот и които са създали толкова невероятни неща за човечеството. Благодаря от цялото си сърце. Да поздравя тези невероятни жени, които показват, че българската жена е много силна. Когато си зададе своята цел, тя я постига. Да кажа, че зад всяка координация стои координатор, зад всеки успех стои някой, който е прекарал много безсънни нощи, за това да бъде постигнато. Така че тази така най-голяма награда искам лично да ви я връча. За мен тази награда е огромна чест и мисля, че тя няма сравнение с другите награди. България има много достойни българи във всички сфери. За мен наистина е изключителна чест, след като изгледахме всички тези достойни българи, да бъдем ние също сред тях. Наистина положихме зверски усилия в тези трудни времена, за да може България да бъде над всички. И от името на целия отбор искам да кажа, че това може би е най-голямата награда, която сме получавали до сега. Редом до всички тези прекрасни личности, които спасяват животи, които вдъхновяват и ни учат как да живеем. Иван Фарфаров и Тимолеон Велкополос и българския премиер, който ще награди тя. Само да кажа, че това наистина е уникално, да си само на 11 години, да направиш бизнес план, да го направиш успешен бизнеса и след като постигнеш печалба от този бизнес, да дариш тази първа своя печалба на майка в затруднено положение. Бъдете здрави и нека Бог да пази България. Да правиш добро е по-лесно. Отколкото да седиш пред компютъра. Момент, искам да се снимам с вас. Добре, благодаря ви, момчета. Признанието за хора с големи сърца не признава граници и затова искам да поканя министър-председателя на Република Северна Македония да дойде да връчи тази награда. Благодарам най-първо за поканата и за честа.
да можам да ја доделам наградата на Давид Галабов и да видам дел од ова прекрасна манифестација. Давид Галабов покажува дека кога човек сака да помага, тогаш тој него штеди ни својот живот. Здравейте на всички. Искам да изкажа голямата чест, която присъдихте на мен, но аз я давам тази награда на всички мои колеги, защото всички знаят, че един пожарникар сам не може да направи нищо. Ние сме едно семейство, един екип. Искам да пожелая на всички българи да бъдат живи и здрави, да бъдат благословени и да не забравят доброто. За съжаление, Дафинка не може да присъства на церемонията, защото е болна. Но имаме видеопослание от нея и можем да го видим. Здравейте на всички достойни българи. Съжалявам, че не мога да бъда част от този прекрасен екип поради болест от коронавирус. Желая на всички вас да сте здрави, все така благородни и упорити. Белгил пък се оказа положителна долу на тестовете. За съжаление също не може да присъства на церемонията, но нейният специален представител ще получи наградата, която ще бъде връчена от кмета на София, госпожа Йорданка Цандъкова. Най-много съжалявам за това, че оставам сама на сцената, но искам да благодаря на тези две невероятни български жени, достойни български жени, за това, че ни показват силата на доброто. Поздравявам вестник 24 часа, госпожа Гочева, господин Зюмбюлев, целия екип за тази инициатива, инициативата Достойните българи, която отново насочва вниманието към достойните постъпки във всекидневния живот. Показва ни силата на човечността. Пожелавам на всички отличени да бъдат здрави. Знайте, че вашият пример вдъхновява. Тя умееше да пали искрата от другите. Голямата актриса Татяна Лолова, за нея става въпрос. Моля на сцената заповяда Сава Светославов, който е внук на Татяна Лолова, издател на вестник 24 часа, госпожа Марина Гочева. През 2016 година това беше първата церемония, която свърши преди да е започнала. Татяна Лолова направи така, че най-ценното, най-интересното беше преди началото на церемонията. Тя дойде, беше в същата зала и каза, не мога да не ви се поклоня дълбоко. После ми написа едно писмо, от което помня едно изречение. Изречението е следното. Това, което вие правите, осмисля живота не само на този, който е направил добро, на този, на който е направено доброто и на всички, които виждат това добро. И за това всъщност смятам, че тази жена заслужава наградата. Знам, че някъде горе и днес тя ще ви се поклони. Кирил Петков, когато стана достоен българин, никой от нас не предполагаше, че може да стане премиер. Ето днес той е премиер. Когато видях едно интервю на 100 кила, извинявай, но ми е по-лесно така да се обърни към теб, много ме впечатли следното нещо. Не че даваш пари, защото много хора, които имат средства, го правят. Много не го правят. Мен това, което ме впечатли в теб и за което те поздравявам, е желанието да се образоваш. Това за мен беше изключително, слушахте много внимателно и всъщност тя полита в космоса, ти завършваш средно образование. Това е уникално, хора, аплодирайте ги. Здравейте, вълнувам се много, принцип съм изключително емоционален човек. Преди 3 години в тази зала се спъдна моята мечта, защото бях приета на Космическата академия. Аз просто ще ви помоля
вече говоря, когато си лягате, да стискате палци за това момиче. Единственото, което има нужда е подкрепа. Аз искам да благодаря първо за поканата, за втори път, за да бъда част от тази наистина прекрасна церемония, която вдъхновява, дава повече надежда. Искам да приветствам тези двама млади смели хора, които независимо от своята млада възраст, са се погрижили да възтържествува не човешката, а Божията правда. Здравейте на всички! Искам да благодаря на не само на фундацията на 24 часа достойните българи, но и на момчетата, които бяха с нас, за да помогнат за това дело да намерим беглеца. Благодаря много! Осма година подкрепяме тези награди. Почти на толкова години е Яна, която имам удоволствието да наградя днес. Благодаря на 24 часа на госпожа Гочева за възможността да станем част от всички тези добродетели, които демонстрират достойните българи. Благодаря на 24 часа, че ме поканиха и са толкова мили с всички хора. Така нататък Щатен Ангел с признателност благодарил за жест и от своя страна правил свой жест. Обяснил, че тъй като семейството му може да си позволи лятна почивка, отстъпил това право и поканата за някое наистина нуждаещо се дете, което мечтае да види морето. Ангел вчера се разболя. Затова негово име отличието ще получи Ленко Петканин, който е приятел на семейството. Светанка Ничева, главен изпълнителен директор и председател на управителния съвет на Unicredit Bank, ще върче отличието на... За мен е чест да бъда днес в една зала с толкова много достойни българи. А пък да има толкова много деца сред тези хора, ми дава изключителна надежда за доброто бъдеще, което ни предстои. И понеже ние сме банка за важните неща, вярваме, че важното за всеки един от нас в живота е да продължим да се учим и да се развиваме. Пък още повече това е важно за децата. Затова от името на Unicredit Bank ще подарим на Ангел абонамент за платформата Уча се, да продължава да се развива и да бъде все толкова. Предайте до нашите възхищени и благодарни. Благодаря за възможността да представлявам това прекрасно българско семейство, защото не само малки ангел, но и неговите родители са хора за пример. Неговата постъпка показва, че българското семейство има бъдеще в възпитанието на нашите деца, които са нашите бъдеще. Поздравявам всички днес. Наградата на Русин ще връща Калин Пешов, член на надзорния съвет и генерален менеджер на Глас Българ Холдинг АД. Заповядай, Люси. Уважаеми гости, скъпа Люси, всяка една кауза, малка или голяма, има нужда от вдъхновение, а няма нищо по-силно за вдъхновението от личния пример. Поздравления за това, което правиш. То е уникално и действително с личния си пример. Караш всички тези хора, направят парка в едно по-хубаво място. Благодаря и на 24 часа за уникалното събитие, което правят. Емоциите, които предизвиквате, са невероятни. Уважаема госпожа Фандъкова, уважаеми дами и господа, доброволци бяха обединявани през много години в Плевен, за да извършват дейности. Благодаря на всички плевенчани, за които да, ние станахме вдъхновители поне на територията на Плевен. Но като гледах ретроспекцията и слушах историите на хората, които отличаваме днес, се питах има ли нещо общо между всички тези достойни българи. Те идват от различни краища на страната, имат различни професии, интереси и възраст. И не са надарени с свръхестествени сили. Приличат си по това, че не се оплакват, а действат. Не се отказват, когато стане трудно. Всъщност трудностите ги мотивират. Както казва Васил Левски, дела трябват, а не думи.
но все пак бих искал да поздравя 24 часа и всички партньори с прекрасната инициатива и да благодаря за признанието към моите усилия. Много е приятно, когато имаш съидейници, когато има кой да мултиплицира ефекта от една дейност. Заради мащабното си мислене, заради това, че прави всичко от сърце, за това, че хората в неравностойно положение са му таргетна група и живее за тях. Благодаря, Милене. Неговата фундация е Българска памет, не Българска планета, но рано или късно ще стигне до космоса, защото той е сред моите вдъхновители. И жалко, че си тръгнаха нашите уважаеми гости. Милен е човек, който точно тези ваксини, за които господин Ковачевски говори, той занесе много голяма част от там на българското население. Василковски, Мариана Викилска да дойдат, както и Христо Кънчев, който ще им връчи наградите. Благодаря на всички. Радвам се, че днес съм сред толкова достойни българи. И след като разбрах, че ще връча награди на журналисти, и във връзка с студа, който е навън, се сетих за думите на един наш достоен български публицист Тодор Икономов, който казва: студът е голям и непоносим понякога, но всичко това беше нищо в сравнение с удоволствието от това, че бях самостоятелен и независим, за да пиша което ща и както ща и да давам статии. Здравейте! Сърцето ми е пълно. За мен е огромна награда и е напълно достатъчно само присъствието ми тук днес в тази зала. Сега е за поредицата Спасените, която поредица успя да се наложи през последните години няколко месеца, като унази глътка въздух. Стана въпрос вече за ниските температури навън, това ми е болна тема. Важното е, че сърцата ни тук са горещи. За мен достоинството е добродетел. Добродетел, който трябва непрекъснато да се отстоява. А да си българин, това е отговорност. Отговорност към миналото ни и отговорност към бъдещето ни. За това благодаря и поклон към достойните българи. Надявам се да стигне добротата за все повече българи. Да правим, нека правим малко повече добро. Винаги много дълбоко емоционално изживявам присъствието си на тази церемония. А днешния ден удовлетворението ми е още по-голямо, защото ще имам удоволствието и вече наградих архитект Иванова и тези добри хора, личности бих казала. Благодаря много. Благодаря от името на всички осиновители и на тези, които не са тук, и от името на целия екип на фондация Проект Бузлуджа. Дами и господа, за мен е чест да награди, да връча наградата на Ангели за България. Дейността на тази организация показва, че за доброто няма държавни граници. Над 2 милиона българи са тези, които са в чужбина и всички те милеят за България. Пишеш хрониката на доброто България е много. Събирайте всички бележки, както казва Киво, къде днес ще направите книги и ще я чета. Благодаря на тази кампания на 24 часа, която виждам толкова добре цял ден. Сърцето ми е пълно, не мога да изкажа своите чувства, вълнувам се. Начинът, по който преминаваме през трудностите, е всъщност най-добрият тестат за нас като личности. Дали ще обърнем гръб на всичко, което не вълнува непосредствено нашия собствен личен живот, или ще станем по-съпричастни, по-сплотени, по-силни като общество. Искам само да кажа, че тази награда не е персонална само за мен. Тук са изписани имената на екипа, с който работих, и на всички доброволци, не само в България, но и по света. Поклон пред тези хора. Хората да правят добро. Правете добро. Не за хвалбите, не за наградите, а за да вдъхновява. Природата нещо тук е сбъркала. Гений от тебе да стори в тебе искала. Това се стигва на Иван Базов за Георги Раковски.
Днес станахме свидетели на множество християнски добродетели, на пример за служение към ближен, към общество, към народ. По-блажено е да се дава, отколкото да се взима. Всъщност, нека бъдем достойни настойници на нашата земя. Добротата според мен е много тиха, много спокойна и много анонимна. Искаме да живеем в държава, която да се съгражда, а не да се разгражда. Тази награда не я приемам като лична, а като награда за всички мои колежки медицински сестри, които рамо до рамо с лекари и санитара неуборно се борят за спасяването на човешкия живот.